Генетично модифицираните храни са почти 80% от храните, които си купуваме от магазина. Накратко това са храни с изкуствено променена ДНК с гени от различни растения или животни. ГМО храните всъщност са храни произведени от семената на избрани посеви, но само че в лаборатории са засадени гените от напълно непознати видове растения в тези семена. Първите генно модифицирани храни се появяват в началото на 90-те години на 20-ти век. Чушки, царевица, домати, ябълки и няколко други. Медиите започват упорито да говорят за тях. Първата генетично модифицирана храна всъщност е доматът. Целта е била плодовете му да издържат по-дълго време, без да се развалят, преди да бъдат обрани. Резултатите от повечето проучвания с ГМО храни показват, че те могат да причинят някои общи токсични проблеми в човешкия организъм, както и репродуктивни състояния. ГМО храните са с красив външен вид, наситени цветове и перфектна правилна форма. Гланцов блясък и нестандартни размери, изглеждащи примамливо по рафтовете в магазините. Месо, което изглежда апетитно и красиво, може всъщност да е от животни, хранени с соя, царевица и трансгенетични организми, което води от своя страна до ГМО насищане в самия продукт. В ГМО ябълките никога няма да откриете червей или други вредители, които се срещат при консумация. И това са само малка част от примерите. Но толкова сме свикнали с това, че даже не се замисляме за последиците върху нашето здраве. Защо повдигаме темата отново на дневен ред? Защото българското правителство се кани да подкрепи новата директива на Европейския съюз, която цели да премахне регулациите, защитаващи европейските граждани от безконтролното разпространение на ГМО в природата и храната ни. Как? Чрез скритите етикети. За това ще говорим сега в гледна точка. Вие сте с предаването, гледна точка, уважаеми зрители. А тук в студиото е отново инженер доктор Светла Николова. Здравейте! Здравейте! Наскоро си говорихме за глифозата, но сега ще обърнем внимание на една не по-малко важна тема. Тя е свързана до някъде. Вие ще кажете колко става въпрос за гемеопродуктите. Тази тема като че ли беше позабравена през последните години с регулацията за употребата им на пазара. И с избор, който се даваше като че ли на потребителите. Обаче сега нещо се случва. Какво точно? А, да, правите а, глифозата, този масов неселективен хербицид е свързан с а, ГМО, а, защото генното инженерство използва за премахване на, на плевелите. До а, генетично монифицираните растения. А самите растения са устойчиви, те така са създадени, и затова е променена а, тяхната ДНК, за да бъдат устойчиви на препаратите. Както е е да. готов за раундъп, т.е. не може да бъде повлиян от а, този хербицид. Тоест, избора се свежда до продукти с глифозат или продукти ГМО? Да, те върват заедно. Те върват заедно и затова и точно сега заедно върват в обсъждането в Европейския съюз с глифозата и е, така наречените нови геномни техники. Как обаче е регулирано разпространението на ГМО храните? Всички ние ги виждаме в магазините. Едни такива лъскави, цветни, апетитни. Как е регулирана употребата, ширането на ГМО храните в магазините? Всъщност? Сега само да кажа, че а, ние в България имаме най-строгия закон в Европейския съюз по отношение на ГМО. А, дори след като беше гласуван. А, не си спомням точно кой, каза, ами то никъде няма да може да се отглежда <съща> генетично монифициране растение. Това въпрос за култивиране, за отглеждане в земеделски земи, защото ние защитихме а, природните паркове, всички защитени територии, буверните зони, а, там където са а, пчелите. Така че останаха много малко места, където наистина а, могат да се отглеждат Същевременно директивата за ГМО в Европейския съюз а, наложи сериозни бариери а, срещу а, производителите на ГМО и се разреши само един а, хибрид, царевичен хибрид, Мона 810, където реално в Испания и малко в Чехия започнаха да отглеждат. Но след като видяха резултатите, че добивите не се увеличават, а, че имаше протести от съседните а, производители на конвенционални, дори на био, които са замърсени с препаратите дали глифозат или с на семената от ГМО, а, и производството драстично намаля. Проблема в Европа беше с вноса на ГМО, защото специално за фуража на животните, тъй като не достигаше достатъчно най-вече соя, се знае, че соята в целия свят над 85%, може би 90%, е ГМО. Тя пристига от Аржентина, от Бразилия, от Штатите, от Канада и се внася като фораж, но а, се внася и в продукти, които масово се консумират. Соеви лицетин в шоколадите, а, соеви лицетин и други соеви заместители, които са в а, колбасите, местните продукти, вафлите, бисквитите. А, там се чудиха нали, как да, да се обиколят, но соев лицетин в конвенционалните продукти със сигурност е А, Но съпротивата на, на хората, на потребителите, беше толкова силна, че големи супермаркети, вериги в Европейския съюз а, решиха, за да привлекат, защото те са пазарно ориентирани, за да привлекат повече клиенти, решиха, а и обявиха, че в техните магазини не се продават. Продукти, които съдържат ГМО и изискаха от доставчиците си. Всичкото това доведе до коренно различни ситуации в щатите Канада и Южна Америка и Европа. Там се развиваше ГМО, в Европа не. А, тогава лобито а, разработи нова стратегия и тактика. Защото гемио, специално в България, доби доста негативен смисъл. И сега е така. Да, да, и сега. И хората, ако искат, дори нямащо нищо общо с храна или ратения, ако искат някого да обидят, използват думата гемио. И тактиката, новата тактика е, защото хората не искат, наистина не искат гемио да ги наричем с ново име. Няма да използваме вече ГМО, а ще ги наричем с нови геномни техники. А, по този начин те се опитват да заблудят дори и учени, които не са тясно специализирани, ама ето те са нови, те са безопасни, дори се стига до гротесни декларации, че това било модерното биоземеделие. А, въобще Някакви ето такива а, неща, но а, другото, което се опитват да подведат, е че тези нови са близки до естествените. Те не използват думата Гемио, бягат, като дявол от намян нали, от тази дума гемио, нали, за да насочат нещата в друга посока, но те са пак защото промяната на ДНК е също генетична модификация, е също геноинженерство, с каквито и думи. Дали използват прецизни тестници, нито един учен сериозен не би могъл да каже, че ако се внесе промяна в ДНК в приемното растение на едно място, да, това е прецизно, точно определено от учене, едно място. Но какво ще се случи след това? Защото живия организъм е нещо различно от това, което се прави в лабораторията. А ние говорим за отглеждане, т.е. освобождаване, така е и термин, освобождаване в околната среда, отглеждане на растенията в живата природа. Какво се случва там, това никой не може да каже. Не само това, имаше една дискусия в септември месец Министерството на земеделието, учени, които са а, микробиолози, казаха, ами то няма тестове. Как ще се анализира, че има наличие на промяна в, в ДНК. По какъв начин? Няма са дадени тестове. Тоест отново се прави нещо. Нека да го пуснем, нека да ядат хората, нека да разрушим биоразнообразието. Пък после там ако някои учени правят изследвания, ще му мислям. Тези учени, които правят изследвания, са независими. Другите учени, които работят за големите, аз имам една диаграма, а, тези създателите, те са четирима учени, които са създали една от техниките за така наречените нови геномни техники, CRISPR-Cas9. Те са четирима и в момента се карат кой е собственика на патента. Защото да не забравяме и това, че при Гемио и при генното инженерство а, патентите са основен фактор, който движи създателите, за да разработят тези технологии. Защото тяхната цел е а, фермерите да купуват семена от тях. Създавайки тези патенти, всъщност те намаляват агробиоразнообразието. Няма да има вече, а, а и те вече са намалели достатъчно през тези години, не само на гемион, но и конвенционалното. Все по-малко сортове, все по-малко видове, а, защото освен дивото биоразнообразие, в дивата природа има и агробиоразнообразие. Аз в моята градина имам 19 сорта домати. Не използвам никакви препарати. Но самото разнообразие, все още в градината имам малки чери домати. Защото те са издържливи, защото те не са хибридни и те са директни сортове. Това не се казва нито като альтернатива. Някои хора, които мислят, които търсят, да, се интересуват от тези стари сортове, които са устойчиви. Наскоро в едно село а, от а, северо-западна България ми казаха, ми, тази година при нас няма ябълки. И точно след като говорихме а, и аз погледнах в един двор в селото, Ябълката беше отрупана с плод. Няма ябълки в тези, а, които се отглежда с чужди сортове. Не, не говорим дори за ГМО. Става въпрос от къде може да се тръгне. А тази ябълка в двора, стара ябълка, която дори не е подкатена, беше отрупана с, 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 с ябълки. Вместо да се търси решение там, да се използват старите сортове, които са устойчиви на конкретните условия, атмосферни условия, почвени характеристики. Се търси едно научно решение и се дават много пари за създаването на тези хибридни сортове, за да направят хората зависими. Фермерите зависими, преработвателите зависими от една малка група мултинационални компании. Връщам ви обаче на документа на Европейския съюз. А, всъщност, какви сега са възможностите на българските власти да гласуват, да забранят, какво да направят? Ами с ГМО е доста страшно, защото ако с глифозата, България има възможността, всяка страна членка и има правото да разрешава или да забранява използването на глифозат. С ГМО до сега беше директива. Което означава, че. Не е са задължителни. Не, характер. да, тя е рамка, законова рамка, но всяка страна може да взима собствени решения. Така както преди а, години, нашето правителство взима решение и издаде заповед за забрана на този хибрид. Старовичен хибрид, МОН 810 и той не се отглеждаше. Тоест ние спазваме директивата, но имаше и национални решения. С новите правила, които иска Европейската комисия да наложи, това вече ще бъде регламент, където всяка точка и запетайка се спазват трокно. И не само това, имат специален член и точка в регламента, където е казано, че страната, членка не може да взима самостоятелно решение. Тоест... Всичко се свежда до една централна власт, горе, която ще взима решение за милионите хора. Сега обаче, има ли заключения за трайни последствия в човешкия организъм от прекомерната употреба на ГМО? Оставяме настрани това, което казахте за економическите войни, финансовите печалби на тези въпросни големи мултинационални компании. А, но до, какво би, до какви проблеми за човешки организъм може да доведе консумацията на ГМО храни? Има ли такива е, научни доказателства за това? Тук е най-големия проблем. Защото това, което искат да наложат, е да няма етикетиране. Тоест нямаме информация? Нямаме информация. Няма да имате никаква информация, Та не само в магазина. До сега отговорните преработватели Имаха възможността да проследят това семе, ако произвеждат а, жито, примерно, или царевица, или това, те могат задължително. Трябваше да има етикет. И това може да не е видимо в магазина за крайния клиент, но приработвателя знае, че е купил от фирма без ГМО или с, с ГМО. Така беше спряно, например, преди години от а, един български проработвател на царевишни продукти на щета, от Белгия, които изискаха, има ли ГМО или няма ГМО. Анализа веднага показа и те спряха доставките. И тогава производителя премина без ГМО. Тоест имаше това етикетиране и това задължително. Сега няма да има етикетиране. И ще бъде страшно. Не само биоземеделието ще бъде унищожено, конвенционалното земеделие. И всичко ще бъде сведено до това, да се купуват семена, единствено които са гемио. Има ли как да се предпазим сами? Да се отхвърли този регламент категорично. Да се отхвърли този регламент. В момента а, решението е в рътете на депутатите от Европейския парламент. Доколко те ще се подадат на собствената си съвест или на мултинационалните компании, ще видим. А, но също е много притеснително, че Европейската комисия пришпорва нещата. А, не се спазват всичките процедури изчакване, съгласуване. В едно заседание съвсем неочаквано ще се взима решение и за гемия, когато в дневния ред това не е включено. И всичко трябва да бъде много спешно и сега, веднага, до месеци да се взима решение. Това е просто. Има ли обаче базата на, на лекарските мнения, базата на специалистите, експертите, които са изследвали тази дългогодишна употреба на ГМО продукти? Кои са тези най-често срещани продукти? Защото вие казвате, че а, регламента решава да не се произвеждат в България, да речем такива продукти, но не можем да спрем вноса на соевия лецитин, за който споменахме в началото. Не можем да го спрем, ако се приеме този регламент, защото няма да знаем дали е ГМО или не. Никъде няма да е етикетиран. В една шоколадова фабрика, а, ги питах, откъде купувате соявия лицетин? Защото те са длъжни нали, да проследяват доставките. И в някои шоколадови фабрики, да, те категорично казват, ние не използваме и могат да покажат документи. В други не. Тук вече няма да имаме никаква възможност, защото няма да има никаква проследяемост. Регламентът, всъщност, основната му цел е точно това да се скрие етикетирането, да се скрие дали е ГМО или не. Защото под мотото новите геномни техники не са ГМО. И не е задължително те да бъдат етикетирани. Не е задължително да се подават. Документи. Аз съм член на комисията по ГМО към Министерството на околната среда и водите. И всяка фирма, която иска да произвежда, имаше, мисля, че една българска за последните 15 години, която искаше да произвежда. Процедурите са доста сложни фирмата трябва да докаже, че осигурява безопасност, че има буферни зони, че това няма да бъде вредно, нито за пчелите, нито за съседните полета и така нататък. Всички тези процедури ще отпаднат, защото няма да има задължение никой да подава документи, а, ще отглежда ли ГМО. Просто това е натурално. Какво ще се случи с човешкия организъм, ако непрекъснато консумира ГМО храни? Има ли научни изследвания, има ли медицински заключения? О, да, има много. Така както и с глифозата, така и с ГМО, вече се натрупаха доста а, изследвания. А, но те са свързани, те, те са заедно. А, и ако за глифозата могат да се правят опити, както с мишките или, в института Роматини, а, то с ГМО е много трудно, защото никой не е правил такива изследвания, като се едат вафли, като се едат а, колбаси, които имат ГМО. Колко от тях и как това влияе? А, но изследванията върху животните да, доказват, че има алергии, че има също рак, че има... Паркинсон, че има Алцхаймер, свързане с гемия. Ние го виждаме от емпиричния опит, ние който ние го ни виждаме, да, да. Да, да. И ако сега а, хората все още имат избор, могат да да избират биопродукти, могат да купуват а, от фермери, на които се доверяват, които познават и знаят как а, ги произвеждат. Има, между другото, доста инициативи. Точно Он ден се запознах с един човек някъде в Арненско, който започва да отглежда. Той го нарича чиста храна. Може да не спазва изцяло биопринципите, но е в тази посока и иска да работи, да осигури на хората такава храна. Има много малки производители, които също могат да доставят. Ако се купува от. Аз познавам за храна, която аз не произвеждам в моята градина. Аз знам от кого купувам. Или от бил магазин, или директно от производител. Имам си вече избрани от мен, ходила съм там, видяла съм, знам как произвеждам. Това е альтернативата. Но когато това се унищожи и когато а, не всички хора нали, правят този избор, тогава ще стане тръж. Да се надяваме. Няма да бъдем хора. Да се надяваме за разум при нашите власти, имащи, когато стигнат да до Да много има. Да много има. Благодаря ви за този разговор. Инженер доктор Светла Николова. Останете с нас. След малко продължаваме.